Добре дошли на всички в този видеоканал. Този видеоканал представя и ви дава небесни любовни писма, изпратени до нас тогава и сега от нашия Господ Исус Христос и Пресвета Богородица, за да можем да се подготвим правилно за небесната сватба на Божия агнец. Днес представяме Словото Божие, изречено от нашия Господ Исус Христос в светата обител на Новия Иерусалим в Румъния, Словото Божие на празника Слизане на Светия Дух. Ден втори, отваряме книгата на Моето Слово и сядаме в нея на втория ден от празника Петдесетница, за бдителни синове за идването на Моето Слово на земята в моето време с вас. Вие сте моите свидетели в края на времето, че си проправих път през вас, за да дойда отново и да направя ново творение отново, защото е написано в писанията моята работа с вас, обновяването на света, прераждането. Когато всичко отмине през пред престола ми за тяхното обновяване, като се започне от човека, защото аз за човека ги изградих всички и чрез Словото ги изградих и едва след това изградих човека, след Отца и Сина и Светия Дух, които те съветваха да дадат човешко тяло и душа и дух на живот и да го направят цар и да му подчиня всички неща. О, и каква болка ме порази, когато той, човекът, се издигна над мен. За да бъде повелик, за да не бъде Господ първи. Но аз бях Словото на Отца, Синът на Бог Отец и веднага седнах да бдя над врага, злия дух, който се приближи до човека и развали красотата му и го извади от послушание към Бог Създател. И това са минали 7000 години от тогава, откакто човекът е управляван от греха. О, синове, няма по-истинска смърт от греха, като излизането на човека изпод ръката на Бог. За да може той да бъде повелик от Бог, Създателя на света и на човека, това велико безчестие, нанесено на Бога от човек, построен от ръката на Бог и оживен чрез дъха, поставен от Господ в тялото, изградено от земята, според моя образ и подобие, това е краят на днешната програма. Нека Бог да ви благослови и да ви държи близо до свещеното му сърце. Амин. О, синове, получих голяма несправедливост от моите създания и враждата беше поставена между човека и мен. След като той искаше да бъде по-голям между мен и него, и тогава грехът се роди на земята и беше поставен между човека и мен и Бог наблюдава от това време до ден днешен с всички ангелски свити, с всички небесни сили безплътните, за да не ходят в царството на вечността от алчния човек за власт над земята и над небето, както той първо мечтаеше за своето възвеличаване над Бога. О, но тогава човек падна. Той падна от небето и аз скрих от него небето и цялото невидимо Божие творение и сложих покривало върху окото на човека и за неговото зрение остана само творението, видяно от човека. От след това до днес и невидимите неща от Божието творение останаха в мистерията и чакат своя Създател за своето дело, и човекът дойде под грях, под разделението между него и Бог чрез греха в него. Ето една мистерия, която не се разбира от ума на човека, който се занимава с греха върху живота си в тялото, защото човек подчинява душата си под властта на греха, под смъртта, защото няма смърт, но само грехът е това, което отделя човека от живот през цялото време. О, и през цялото време човекът се подчинява на греха, с който е оставен. След като е изгубил Бог, ние издигнахме ума на човека от Бога, за да не трепери от страх в живота си на земята. Той не знае с ума си, че грехът е смъртта, която го отдели от Бога, и ето, човекът извършва грях и изпитва удоволствие от извършването му и тича след греха, горкият, защото умът от небето даде на човека върху греха от 7000 години вървях по пътя на човека, за да не го оставя под болката на греха. О, и бях пълен с милост към изгубените от Бог в продължение на 7000 години. Откакто човекът беше победен от греха, синове, грехът, извършен от човека, постави разделителната завеса между видимото и невидимото Божие творение и човекът вече не вижда Божието царство и небесната красота на вечността, където Господ и всички небесни сили имат своята обител. Дойдох на земята преди 70 години и избрах румънската земя, за да дойда и да разпъна шатрата си и да поставя гласа на моето идване отново от Отца към човека. Както преди 2000 години, когато дойдох толкова мистериозно, толкова завуалирана моята слава под формата на човек сред всички хора на земята. Свърших работата си по чудесен начин, както само небесните сили знаеха и знаят как божествено покрих блясъка на моята слава, която имам от Отец, и след като възкръснах от мъртвите, така че учениците да могат да свидетелстват за истината на моята божественост. О, все още под мистерия им се явих, но пълен с сила и стъпка отвъд взетия свят и им казах, след като победих чрез възкресението, им казах,
цялата власт на небето и на земята ми беше дадена и вие отидете и изповядайте моята божественост сред вас и кръстете тези, които ще повярват, като ги кръстите в името на Отца и Сина и Светия Дух. И Божиите знамения ще ви придружават и ще ги поставите на земята над хората. Защото аз ще бъда с вас до краят на времето и Господ ще бъде признат на земята. О, синове, безсилието на човека да се издигне до мястото, от което е паднал, от състоянието на небето, в което го поставих, след като го построих и му вдъхнах духа на живота, това безсилие, носено от човека, прави Господ да стои покрит и смирен и лишен от славата отгоре, за да бъде видян във времето на делата, които трябва да бъдат донесени и поставени на земята над хората и за хората. О, синове, велика е славата ми, велика е, доколкото се крие заради небесното си великолепие пред толкова малкия сред делата на Божието творение, човека, защото той пожела първия, великия и тук колкото е останал, горкият. Боря се да го накарам да разбере щетите, които е избрал, ако искаше да бъде велик, боря се. Но той не ми помага. О, човече, ти нямаш нищо общо с увеличението. Напразно търсиш да бъдеш, да можеш, да имаш. Не можеш да направиш нищо, ако си отделен от Бога. Ето какво можете да направите. Можеш да се съпротивляваш на Бог за грях, да извършиш греха, който те отдели от Божията благодат отгоре и който си отхвърлил дори след като Бог те е изградил, за да бъдеш Негов собствен, свидетел на Господа между небето и земята. Но ти не си бил приличен и бяхте горди и след това родихте греха, противникът, който стои между вас и Бог, и аз ви казвам всичко това, за да можете да седнете в горните значения и да прекъснете връзката с смъртта, защото смъртта не е върху хората, с изключение на греха, който носи временния край на човека, чрез който той може да избере своето смирение и покаяние и страха от Бога чрез тези. О, това е много време след отделянето на човека от Бога и той все още не излиза от този натиск. Синове, гледката тук, заедно с празника на Петдесетница в градината ми с вас, е обогатена от духа на утеха, поставен сега върху тези, които прекарват с мен и с вас тук за тяхното възпоменание и призоваване на трапезата на Петдесетница. В деня преди Петдесетница вие въздигнахте на Господа възпоменание и трапеза за всички, които са починали от Адам до сега, и те дойдоха и бяха насядани от небесните и ангелските сили на трапезата, а след това останаха на празник Петдесетница тук, защото тази радост им беше дадена. Моята работа с вас в този момент има силата на възкресение, тя трябва да извърши възкресението на тези, които спят, които чакат, всички чакат да дойда, Господ да дойде, както направи преди 2000 години и издигнете ги. Защото той донесе и носи възкресение. На втория ден от празника Петдесетница поставих в книгата моята и твоята партия с спящите и призовах на поменната трапеза за тях, защото тайната на възкресението се разгръща листенце по листенце като цветето, което разцъфтява напълно във всички нейната красота и име, и това изпълнение аз нося на земята чрез моето слово, което е изречено над вас и което пророкува възкресение. О, синове, които правите истинско моето идване от Отца при вас и от вас на земята, дори над тези, които са преминали с тялото, и това са онези, които вярват повече от тези, които все още са облечени в плътта, за тези, които плътта не обърква чрез своята ограниченост, тези виждат съвършено, виждат навсякъде, виждат от Божието зрение и изповядват и изчакайте да дойде моментът на изповедта и да донесе великата и скъпоценна среща. Че всички ще се променят и ще изповядат Бог Словото, това е краят на днешната програма. Нека Бог да ви благослови и да ви държи близо до свещеното му сърце. Амин.